В деня, когато заваля първия сняг, ще ви дадем идеи за зимни приключения. Това ще направим с помощта на следващия ни гост, Атанас Паскалев, издател, който ни предостави много интересен пътеводител, който ще бъде полезен за всички скиори и туристи. И сноуборд в Европа, нещо наистина уникално. Благодаря за което. Да започнем от идеята. Нека да започнем с това, че може би нямаше по-добър ден за тая среща с хубавия сняг. А идеята е нещо, което е така в цялостната концепция на всичко, което правим като издателство. Ние се занимаваме с туризъм. Може би това е първото нещо, което така е насочено с поглед извън България. Но въпреки всичко не бягаме от фокуса, защото основният ни фокус са българските туристи и българските пътешественици. Книгата, както виждате, е от поредицата Пътеводител на българския пътешественик. А идеята е свързана с това, че ските и сноуборда са спорт, който е свързан с адреналин, с нови емоции, а за да получиш тези емоции, всъщност ти трябва да експлоатираш среда, която е различна. Тоест да сменяш постоянно писти, да сменяш постоянно места, курорти. В интерес на истината такава информация трудно се намира в България. Или по-скоро, благодарение на интернет, тя е достъпна за всички, но трудно се намира, защото трудно се прави тази селекция. Не е подредена. Именно, в повечето случаи дори не е на български. В интерес на истината, може би само Австрия така са успели да направят нещо, което е на български, но то е така откъслечно, дава по-обща информация, насоките трябва да се търсят на други езици. Добре, вие сте събрали тук най-полезното. Говорихме си преди няколко дни, че вие самия сте скиор, сноубордист. Няма начин. Въобще... Да не. Аз съм сноубордист, не бих казал, че съм най-запалените, но... А вярно ли е, че който не може да кара ски, кара сноуборд? При мен е вярно, но сега в смисъл не е хубаво така да се правят такива разграничения. В смисъл емоцията е различна, поне според мен. Аз преди съм карал малко ски, не успях да напредна достатъчно, че да ми носи голямо удоволствие. И сноуборда, не знам, влюбих се буквално от първия ден и много бързо свикнах с това. Къде може да се кара ски, сноуборд тази зима? Какви са вашите предложения? Аз не обичам да. По принцип всичко зависи от настроението, от желанието и най-вече от възможностите. Благодарение на то може би единственото хубаво нещо от тази финансова криза е именно това, че цените така значително паднаха. Това, което сме направили в книгата, фактически е едно проучване, което правихме още през лятото. Слава Богу, не беше толкова трудно, особено с западните курорти, с българските срещнахме малко трудности. В смисъл, че информацията е доста по-късно, отколкото с западните курорти. Но мисълта ми е, че избора е за... Това трябва да го направи всеки един, който... И все пак нещо да кажем. Вие ни предоставихте и много хубави снимки. Да помолим колегите само да пуснат материала, докато разкажете. Да, къде? Швейцария, Австрия? Швейцария, Австрия, всичко пак казвам зависи от цената. Макар че с финансовата криза доста спаднаха цените, в интерес на истината от времето, когато ние правихме проучването за това издание, до момента цените са паднали драстично. Ние сега виждаме България обаче. България, между другото, доста така се подценява. Аз мисля, че България винаги ще си остане най-доброто място за каране, най-малкото като уикенд дестинация за българите. В смисъл това, което има България като ресурс и според мен то ще се доразвие след време, е нещо, което не трябва да пренебрегваме. Ние обикновено българите като така, може би не е част менталитета да си мислим, че не сме най-добрите. В други случаи си мислим, че сме най-уникалните, разбира се. Но такова богатство, в интерес на истината, най-големия потенциал от скиори, т.е. хора, които практикуват този спорт, е в София. Ако вземем София като отправна точка, реално погледнато най-далечният курорт голям, до който може да се кара, това е Пампорово. Пампорово е на някакви си 250 км, което е реално погледнато около 2 часа и половина, 3 път с кола, ако не е в тези условия и не с тези пътища. Между другото, днес открих най-новия ресурс за ски съоръжения в България и това е новата писта Цариградско шосе. Просто не беше изчистена. Как дойде? Бавно, трудно, с максимална скорост от 12 км в час. С сноуборд, с ски? Мисля си, че ако бях дошъл с сноуборда, ще стане по-бързо. Най-малкото. Набързо. Къде аз бих
казал, така бих препоръчал да се кара. Уикендите в България, ако пък, както в моя случай тази година имам малко детенция и не мога да пътувам за по-дълго, ще направя една малко по-къса ваканция в България. Според мен тази година най-достъпни са Австрия и Италия. Определено това са дестинации, които имат много добър ресурс и в момента са на много добри цени. Австрия, Италия. Добре, в България летния сезон факт беше това, че българският турист не беше добре посрещнат в големите курорти. Много по-скъпо изглеждаше на един български турист да почива там, отколкото на чужденец дошъл тук. Зимата как ще бъде? Аз мисля, че това до известна степен беше така, но за летния сезон имам предвид, но до известна степен и не е така. Бизнесът реагира относително бързо. В началото доста голяма част от курортите влязоха с едни цени и излязоха в сезона с други цени, защото има една така приказка, която през последните месеци стана реалност и тя се казва, че българите спасиха сезона. Мисля си наистина, че българите спасиха летния сезон. Ще спасят, аз очаквам да спасят и следващия сезон, летен. А за зимния сезон мисля, че това определено е тенденция. Записванията, доколкото аз имам информация от западни туристи, са доста по-слаби от миналата година. И си мисля, че курортите реагират твърде адекватно, като предлагат различни допълнителни бонуси за българите. Мисля си, че и цените паднаха. Интересна истина за това, което имам като информация от наши читатели, с които ние постоянно поддържаме връзка, особено през уебсайтовете си, е, че в момента цените на хотелите, особено в България, са на задоволителни цени, може би малко по-ниски ли са от миналата година? По-ниски са определено. По-ниски са определено. Аз вчера, мисля, гледах някъде, за къде ни показваха? Имаше, да, за Банско. За Банско, да. За карта за цял ден, по-евтини са, мисля, от миналата година. Не, цените са същите като миналата година, което всъщност е за съоръжения. За съоръжения. Някъде ми се сториха, че са поевтинели. Видяхме преди малко, обаче забравих къде вече. Много снимки минават. Една страхотна нощна писта. Много добре осветена. Не беше в България. В България как сте въпроси? Има ли такива? В България има, доколкото ми е известно на мен, всички курорти имат, дори Витоша има много хубаво съоръжение, което между другото откриването на сезона на Витоша ще бъде на 18, ще бъде точно с нощно шоу и ще бъде много готино. Това ще бъде утре? Да. Всъщност? Не. Днес? Днес е 17, мисля, че утре е 18. Не, май днес е 18. Днес е 18. Ето ранното оставане. Докъде ни доведе? Днес е 18. Днес значи ще бъде откриването. Да. Да. Добре, изясни. Ако днес е 18, ще бъде днес. В колко часа? Не си спомням, но мисля, че беше някъде около 7 вечерта. Може да видите на нашия сайт ski.bulgariansite.com и има информация по този въпрос. Просто не помня. Да, вижда се и тук от града осветената писта на Витоша, но условията по принцип, като човек, който има наблюдения преки, условията при нас по пистите какви са? Мисля, че тази година ще бъде съвсем различна от другите. Защото основният проблем на българските курорти и на българските писти са, че нямаха изкуствен сняг. Да се направи съоръжението с изкуствен сняг е първо много сериозна инвестиция, второ изисква много време и изисква и използването на природен ресурс. До момента имаше и до известна степен подценяване на този фактор, защото в България, честно казано, през последните години почти винаги си имало сняг. Но защо казвам, че тази година ще бъде преломна? Затова, защото всички курорти тази година откриха, до сега беше единствено Банско имаше добре съоръжения за изкуствен сняг, Витоша отчасти. Сега всички имат такива. Да. Добре, обаче друг голям проблем в България е, че много от сноубордистите не карат по пистите, карат много рисково. Той не е само в България. Да. Добре, един съвет към тези хора, да не рискуват толкова много, защото трябва да приключваме. Освен, че нека да използват прекрасните съоръжения, които имаме. Или какво, адреналина? Всеки прави избор за себе си. Мисля, че ще бъде нелепо точно сноубордист да казва на други сноубордисти как да карат и да не карат. Добре. Просто да карат по-внимателно. Има си... А карайте където ще? Не където ще. Вижте, добрите планинари и хората, които разбират от това, много добре знаят каква да бъде екипировката. Между другото, в края на нашата книга има малко съвети и за шофьорите, които ще пътуват, за да знаят какво да очакват на Запад. Имаме и един съвети от един от нашите партньори, които точно в тази насока. За здрава кожа през зимата дори. Това е много важно, между другото. Наистина е важно. Подценяват това. И мъжете особено подценяват. Спираме. Приключваме. Това беше всичко от нас за тази седмица. Следващата обещаваме да бъде още по-интересно.
Разбрахме, започва зимния сезон и тук на Витоша. С пожелание за много хубаво изкарване на почивните дни, тези, които ще почиват и събота. Ще се видим в понеделник. Тогава една важна тема, към която проявявате много голям интерес, е тази за здравните осигуровки. Пишете на имейла ни, задавайте своите въпроси. В понеделник ще имаме и пряка линия, на която да се обадите. Благодарим, че бяхте с нас. Приятен и хубав ден с програмата на BBT. Хубав ден!